детайли искаха да уточните, господин Горанов? Влизал ли е Бошков с пари при вас, оставил ли е пари при вас? Стана ли дума за тия якета, сърка и разни други, които бъдат видели? Върнете се 2020 година, по-голяма част от вас бяха в зала Запад, където коментирах в детайли целият казус, свързан с неплащането на такси за хазарт. Така и добре, а Ов Петков какво точно трябваше да изяснявате? Още веднъж, ако Балдари, ще ти сваля камерата. Ясно ли? Какво трябваше да изясните от указанието на Петков? Ние свидетеля Петков инициира всичко до тук. Арестите на лидера на опозицията и всички незаконни действия, свързани с това. Тоест, ако има някой, който може спокойно да коментира, това е свидетеля Петков. Не е свидетел Петков, което вие днес трябвало да доуточните. Не знам, това трябва да питате органите, пред които го е заявил. Говорихте ли с вашите адвокати, евентуално да направите очна ставка с свидетеля Петков, за да видим той откъде има тия сведения? Той е много заед човек, няма смисъл да се гледа. Светан Светанов каза, че често е виждал Васил Бошко да влиза и в Министерски съвет, и в резиденция Бояна. На какво се дължали тези чести срещи? Нямам идея какво твърди господин Цветанов. Аз съм виждал господин Бошко в Министерски съвет във връзка с срещи, свързани с футбола. За какво точно? С футбола. Имаше публична среща между министър-председателя, Васил Бошков и други собственици на футболни клубове. Тази е срещата, за която на мен ми е известно. За друга не знам. А с вас виждал ли се? Дайте да изяснявам. С вас виждал ли се? Кой? Бошков. С мен се е виждал в Министерство на финансите. За какво? За. Да обсъждаме различни теми. Какви теми? Върнете се 20-та година, всичко съм ви разказал. Добре, този един час за какво беше? Изяснявахме всички твърдения на лица, в това число и на свидетеля Петков, свързани с твърдения за извършване на незаконни действия. Имаше ли някакви нови въпроси, които не? Нови факти. И незаконни действия. По време на робовто ще подадем, те няма как да бъдат приобщени без решение на съда, който отказа да ги приобщи и ги върна в прокуратурата. Ще подам молба, съответния ред, да ми бъдат възстановени. Те нямат нищо общо с досъдебното производство. А какво точно се е? Това си е моя работа. Нищо съществено. Ако беше нещо съществено, щяхте да го знаете от полицията. Добре, пак да ви върна, чии незаконни действия, какви незаконни действия? Просто незаконни арести на висши политици и най-вече на лидера на опозицията. Това е незаконно. За това давате обяснение. Подадете ли иск за този незаконен арест? Арестите вече са обжалвани. Предстои произнасяне на съда. Другите действия ще ги обсъждаме с адвокат. А ще се обърнете ли към съда за правата на човека? Пак ви казвам, ще ги обсъждаме. Мен не ми се иска да съдя държавата за глупостта на някой. А чувствате ли урона на репутацията си от цялата тази поредица действия, които около вас през последните месеци се оказват? Всеки занаят има рискове. И? Това на министъра рискове? Това са рисковете на политиците. След да участват в кални борби. След ареста си господин Борисов каза, че се страхува за живота си. Може ли да кажете дали, когато сте били в полицията, някой ви е заплашвал от полицията? Как не. Се държа? Не. Вие как прекарахте нощта, единствения, който не сте ни разказали? Да. В ареста имам. Прекарах я така, както прекарва човек, който е лишен от право на предвижване. Не всеки от нас е бил, така че... Ми, говорете, познавате го. За малко ви се разминава специално на вас. Аз да, това го знае, но докато съм на свобода, разкажете, моля. Да се подготвя. Помещенията бяха добре заведени. Седнал ли бяхте, легнал ли бяхте, имаше ли къде? Това са глупости, да не губим. Не са глупости. Нямаше некоректно поведение на полицейските власти. А тогава господин Борисов, защо твърди, че се страхува за живота си? Аз за него не мога да твърдя, защото ние не бяхме в едно и също помещение. А той казвал ли, бил ли е заплашван? Не мога да го твърдя. А вие страхувате ли се за живота си? Не. Внимавам как пресичам по улиците и не се страхувам. А опасявате ли се, че от свидетел може да станете обвиняем? Не, няма за какво.
А изчерпаха ли цялата плеяда за въпроси, които имаха при вас, към вас или пак ще ви викат? По същия повод съм давал няколко пъти показания, това не е първият път. Така че мисля, че изчерпам. Бихте ли казали за това? Нещо допълнително изясните ли този път при този разговор? Не. Между два въпроса едновременно и не знам дали и втори отговор е не. Повторете въпроса. Нещо допълнително изясихте ли сега? Казахте, че за трети път давате това въпроса. Общо взето въпросите съвпадат до голяма степен и те няма как да бъдат различни. Има едни твърдения, които уличават определени лица в нещо. Всички тези твърдения са неверни. А вие поставихте ли все пак въпроса свидетеля Петков, откъде има тези данни? Питайте свидетеля Петков. Ама той така не си ли го изяснихте? Свидетеля Петков участва в опит за разчистване на сметки с опозицията в момент, в който има далеч по-големи кризи в държавата. За мен продължава да буди недоумение, защо се стигна до такова откровено нарушаване на закона, защото да арестуваш лидера на опозицията е крайно отчаян и инфантилен ход. А защо е тази фиксация все пак? И във вас, и във Цепелина, и във Борисов? Ами, може би този, който ни обвинява в нещо, е успял да ги мотивира. Кого? Ами, тези, които извършват тези незаконни, или извършват тези незаконни действия спрямо на... Как би могъл да ги мотивира? С пак ли отново сякита, пълни с пари? Няма никаква идея. Но виждате, че в много твърдения на хора от изпълнителната власт чуват едва ли не тезите на господин Гошков. А през 2019 година господин Гошков искал ли от вас неща, които са на ръба или от другата страна на закона да извършите? Да... Закона за хазарта в частта облагане на хазартните игри не е променен от 2014 година края. Каквото и да твърди господин Гошков, законът за хазарта не е променен. Каза, че... Това ви извършвате нещо, което е наредно. По някакъв начин притискал ли ви, обещавал ли ви, разговарял? Той беше рекетиран. Вие ми задавате просто дали той ме е рекетирал. Да. Не, не ме е рекетирал, аз не съм рекетирал. Не. Той каза, че Менда Стоянова си е свършила работата в законодателната сфера. Това го каза по време на последната си пресконференция. Това, което съм проследил в историята на промените в закона за хазарта, е, че Менда Стоянова е допълнила един пропуск в закона за хазарта, с който лотариите са започнали да се облагат. Толкова доколкото едни промени от 2013 година, предложени тогава от народни представители от управляващото мнозинство, са влезли в закона за хазарта и лотариите са били изпуснати. Т.е. през цялата 2014 година не е имал регламент за облагане на лотариите, без да мога да твърда дали въобще са облагани. Това лесно може да се установи. А между другото, извинявайте, че ви питам, но приобщават ли твърденията на Бошков от неговите пресконференции към въпросите в месец? Нямам възможност да коментирам това, защото не ми е известно, но поводът е твърденията на господин Бошков и показанията на свидетеля Петков. Твърденията на господин Бошков в момент, той не е давал показания, нали така? Твърдения казах, аз не съм казвал показания. Не, те казват ли, че Бошков... Казаха ли, че Бошков твърди нещо? Не, общо взето не мога да кажа, че има голяма и съществена разлика в кръга и предмета на въпроси. Цитираха ли следователите във въпросите си, че Бошков твърди нещо? Не, не са цитирани. Европейската прокуратура разследва ли този случай, защото се носят и такива слухове? Не мога да знам. Защо според вас прокуратурата две години отказва да разпитва Васил Бошков? Това не е моя тема. Не мога да знам дали отказва или иска да го разпита. А възможно... Чувам като дебат. Задавате ми въпроси извън моите професионални компетенции. А възможно ли това да е свързано с твърдението на министъра на вътрешните работи Бойко Рашков, че Иван Гешев, главният прокурор, нарича Бойко шеф, Бойко Борисов шеф? Не съм чувал никога Гешев да нарича така Борисов. И не ми е известно защо не са ги разпитвали. Това, което чувам в ефир и от журналисти като вас е, че всъщност спорът е дали един човек, който е обвиняем, може да бъде разпитан в качеството на свидетел. Но пак казвам, това не е моя материя. Благодаря ви. Владислав Горанов,